Абе, аз дадах ли документ за Мимас? А не, талона на Мимас и е в мен още. Е, това мисля, че е талона на Мимас. Защо се казва Мимас? Какво? Защо се казва Мимас? Та не бяха ли дюнери? Не, всичко... Добре, дюнерите, Мимас със сигурност е първото нещо, което се казва Мимас. Това е първото нещо, което се сети. Мимас е митологичен персонаж, който, на който е кръстен... Морски ли е, защото... Чакай малко. Една от луните на Уран. Мимас е спътник на Уран. Е, всички неща на навката са кръстени на спътници. Ага. И то не е само. Калисто е луна на Юпитер, Йо е луна на Юпитер, Йо Калисто са две от луните на Юпитер. Кораба му се казваше Ганимед. Корабите му се казват Титан, Тритон и Мимас, които са естествени спътници от Слънчевата система. Лъка ми се казва Рея, което е втората по големина луна на Сатурн. Нямам още Титания. Титания е най-големият спътник на Уран. И съм много тъп, защото трябваше кръста... Трябваше да кръста кона Титания, а не Тритон. И да са Титан, Титания, а не Мимас, а Титания. И щяха са Титан, Титания и Тритон. Обаче, а Тритон е най-големият спътник на Нептун. А кой е кръщавал спътниците на тези, които не са на Земята, планетите? Ми те, основната част от тях нямат имена. Много малко луни в Слънчевата система имат имена. Mm-hmm. А, да речем... А аз знам още по-малко от тях. Примерно, Юпитер има няколко хиляди естествени спътника. Но 4 от тях са големи и са в синхронизирани орбити, като 3, между другото, 3 от спътниците на Юпитер са по-големи от Луната. Mm-hmm. Йо е по-голям от Луната, Европа е по-малко от Луната, Калисто е по-голям от Луната, ма Калисто май е далечната, Ганимед е третна. Йо, Европа, Ганимед, Калисто мисля, че е далечната. Ганимед е най-голямата луна в Слънчевата система. Тоест три от Галилеевите луни. Галилео Галилей ги е видял. Е, имам много яка история. Как ги е видял? Е, сега ще кажа. С телескоп. Имам супер яка история. Без майтап. Йоана ми казва един ден. Гледаме нещо небето. Аз извличам огромно удоволствие от това да гледам нощното небе. Истински картограф. Това е много плея. Гледаме нещо и аз си показвам Юпитер. И тя ми казва, а, това много прилича, видях. Ей, ето я, това даже е по-добро. Даже е по-добро. Ти си същия. А ти маркира ли я? Не. What? То просто разбира. Ти си същия. Да, същата поза, почти същия. Така. И тя ми казва, ей, това много изглежда като една звезда един път, която видях, еди, какво си, еди, що си, която се... Ама много ярка звезда, казва. Много ярка звезда, която светва, след това... Намалява и така нататък и така нататък. И ми казва, имам клипче. И снимки. И ми показва клипчето. И ми показва и снимките. И аз го гледам клипчето, гледам снимките. И я питам, това август 22 година ли? Тя ми казва, да, откъде знаеш? Само зумвам леко снимката и показвам. Значи това е Ганимед и това е Йо. Тя е снимала и Юпитер. И явно са минали някакви високо атмосферни облаци. Обаче на снимката се виждаха и Ганимед. И Йо. What? Да, Йо съвсем близо до Юпитер и те са на една равнина и така. И после като гледах, имаше едни по-светли пиксели, които може би бяха една от двете други Галилееви луни, но беше много яко. Две от Галилеевите луни се виждаха. Те са много ярки. Аха. Те са много ярки. И знаеш ли какво е най-якото? Че трите вътрешни, Йо, Европа и Ганимед, обикалят в синхрон. Ганимед прави една орбита около Юпитер, Европа прави две, Йо прави 4. За до секунда точно време. И се нарича орбитален резонанс и е много яко. Insane. Примерно Сатурн има 7 големи луни. И Титан, който е най-голямата от тях, е шестата от тях. Обаче те не са като Галилеевите луни на Юпитер, гъсто една до друга. А примерно, ако не се лъжа, Титан е на 1 300 000 километра, нещо такова. Да, 1 200 000. 1 220 000 километра е Титан от Сатурн. Като за сравнение, Луната е на 300 000 км от Земята. И понеже Земята е малка, лека планета, а Сатурн е огромна планета, Луната обикаля Земята за 28 дена. Плюс-минус. Зависи, наистина зависи понякога. Въпреки, че е на 4 пъти по-голямо разстояние, Титан обикаля Сатурн за 16 дена. Много, много по-бърза му е орбиталната скорост. Много по-бърза. А тези 7-те луни на Сатурн са намерени от Касини. Ги наричат луните на Касини. Кой е Касини? Някакъв италянец. Италянски... Касини! Касини, да, даже. Имаше много яко, аз го гледах на живо. Имаше един апарат, който изпратиха до Сатурн, който обикаляше и изпращаше брутални снимки. Се казваше Касини и накрая го разбиха в Сатурн и гледах на живо как го свалиха в Сатурн. 2015 година ли беше, не помня.
А Касини, какви снимки изпрати? Между другото, Титан е единствената луна в Слънчевата система, освен Тритон. Макар че Тритон има много лека атмосфера, Титан има брутална атмосфера и климат. Само че климата на Титан не е с вода, а е с течен метан, защото е супер студено. Там има облаци от метан, езера от метан, реки от метан. Много е бонка. Значи това не е някакво измислено, че actually има планети с такива неща. Да, бе, да, има, само че нали, метана не е вода. Ти не мога да разтваряш неща в метан, течен метан. И изглежда е така. Така, я да видим. Касини. Касини. Images. А, така, гледай, знаете. Сега ще видиш снимки, които Касини е направил. Трябва да има някаква галерия. Images taken by the Cassini mission. Нечовешки са, човек. Я да видим. Това е снимка на Луната. Те сигурно са с някаква брутална резолюция. Или не. Ето от 90-те. Каква е брутална резолюция? 90-те ли? Горната, да. Която... О, да, 97 са изстреляли. Тук е Юпитер. Дай да видим на Титан снимки. Юпитер, чай да намерим Сатурн. Мисля, за мен е по-инсен как си ги файндал пари тия неща, сколкото самите тях. Гледай снимки на Сатурн. Това е снимка. Това е снимка. Mm-hmm. Чай да видим снимки на Титан. Направо 11 милиарда вчера, бих се занимал с нещо. Ето ти снимка на Титан. От Касини. Касини. Чай да видим 100, 200. Мале, виж, даже и пейджовете са такива. Лунички. Гледай, тук има супер много мега детайлни снимки на Титан, на атмосферата на Титан, на повърхността на Титан. Тетис. Мима се луна на Сатурн. Ето я Рея. Това е луната Рея. Човек, много ме впечатляват луните в Слънчевата система. Естествените спътници адски много ме впечатляват. Много, много ме кефи. А с какво е снимано това 2.5? С камера? 2.5? Да. Insane. И как е стигнала до там тази камера? Тя е на пробката на апарата, на космическия апарат Касини. А докъде най-далече е стигал космическия апарат? Е Voyager. Ама докъде? Чакай секунда. А, до 2017 са го разбили. 20 години мисия. Чай да намерим изображение на Касини. Ето това е Касини. Това е апарата. Voyager 1 е в момента на 160 астрономически единици, нещо такова. И продължава да изпраща. Той 160 пъти разстоянието от Слънцето до Земята. Аз ще ти покажа. Той продължава да праща снимки. А кога е изпратен? О, искам да кажа 64-та. Я да видим. 64-та? Нещо такова. Йо. А, не, 77-ма. Има ли някакви нови преди изпратени? Преди 46 години, 9 месеца. Има, да. New Horizons. New Horizons мисля, че стигна до Плутон 2015-та. New Horizons направи брутални снимки на Плутон и на Шарон. Херон. Тоест, те са една идея по-бързи също. Да. Ето ти го Voyager. Това е Voyager. Пробката. Launch date 77-ма година. Тежи 815 кг, 720 кг. И се захранва от... малък ядрен реактор. И до ден днешен има пауър. Защото той е толкова далеч от Слънцето, че слънчевите панели не фащат нищо. Това е ясно. Си за там Слънцето изглежда като звездичка. А някой такъв апарат излиза ли от Слънчевата система? Е, той извън Слънчевата система! Как се връща? Не се. А само изпраща? Да. Изпраща данни докато може. Той се движи с ненормална скорост. Тук най-вероятно някъде пише. Planetary Mission 3 years, 3 months, 9 days. Interstellar Mission 43 години, 6 месеца. Мали Interstellar. Last Contact 2036 Plant Distance. 300, flyby of Jupiter, flyby of Saturn, flyby of Titan. Atmosphere Study 6000 км. А има много такива. И виж как минава. Уоу. Добре, гледай са. Гледай са как лети. Защото орбиталната механика е много, много, много трудно нещо. Нали, това е Земята. Това е оранжевото е орбитата на Земята. И Voyager излита. Това ли е? Не, чакай. Това е черничкото орбитата на Земята, да. Черничкото орбитата на Земята. Излита, минава покрай Марс. Марс го хваща в гравитацията си. И добавя орбиталната си скорост към него. Все едно Марс се движи супер бързо. То е много яко, като си го представиш. Да, много. Защото представи си, че всичките планети се движат около Слънцето. Но те не се движат около Слънцето. Те падат към Слънцето. И едновременно с това, че падат към Слънцето, имат и латерална скорост. Латерално делта ви. Тоест, никога не успяват да паднат. Винаги вместо да паднат, изпускат. Обаче винаги се опитват да паднат и това е орбита. Това е стабилна орбита. Когато скоростта, с която падаш към Слънцето, е равна на скоростта, с която се движиш настрани.
И ти имаш това апаратче, което се движи с някаква скорост. И в момента, в който попадне в гравитационния кладенец на някой обект, в посоката му на движение, а не обратно на посоката му на движение, то обект те хваща и почва да те движи със себе си и му добава тази скорост. Ясно. И затова можеш да го видиш тук как минава. Виждаш ли примерно тук лилавото? Mm-hmm. Виждаш ли 11-12-80-та година? Значи той излита от тук, пречупва се през Марс. Виждаш ли как се променя ъгълът? Пречупва се през Сатурн. Уеков-уево. А, така, пречупва се през Юпитер, пречупва се през Нептун. Insane. И ето тук ти ги пише 20, 25, 30 астрономически единици, нали? На какво разстояние? И тук вече го има по-детайлно. Ти му добаваш. Добаваш тази скорост. Нарича се гравитационна асистенция. А, може да направиш и обратното. Ако искаш да забавиш нещо, така че примерно да го поставиш в орбита, го вкарваш от другата страна. Представи си, че това е Юпитер, нали? Юпитер се движи и това е апарата ти. Mm-hmm. Апарата ти го настига, Юпитер го забързва и го изстрелва. Обаче, ако апаратът ти дойде от другата страна, Юпитер го забавя и намалява скоростта му до такава степен, че изведнъж скоростта му става равна на скоростта на падане към Юпитер и застава в орбита. Орбиталната механика е много insane нещо. А това с времето горе в космоса, факт ли е? Значи, това се нарича релативизъм. И релативизма оказва влияние. Как ти го обясня най-просто? Имаш две посоки на движение. Така. Може да се движиш във времето или може да се движиш в пространството. Имаш еднакъв бюджет за движение в двете. Ако се движиш във времето, ако се движиш много бързо в пространството, се движиш по-бавно във времето. Обаче, тук идва теорията на относителността на Айнщайн. Тоест, колкото по-бързо се движиш в пространството, толкова по-бавно се движиш във времето. Ако стоиш статично, времето тече с нашата скорост, защото ние в момента стоим статично. Ага. Обаче, стоим ли статично на Земята, която се движи около Слънцето, която се движи около галактиката, която се движи около... А, седим ли статично? Не. Напротив, стоим статично, спрямо Земята. Така че нашия часовник, спрямо часовника на Земята, се движи по такъв начин. Обаче, ако изведнъж започнем да се движим много бързо спрямо Земята, от гледна точка на наблюдателите на Земята, часовниците ни ще се десинхронизират. Обаче, ако аз се движа в една и съща посока, спрямо Земята и с една и съща скорост спрямо някой друг наблюдател, нашите часовници ще тиктакат едновременно и ще бъдат синхронизирани. Това е относителността в общата теория на относителността на Айнщайн. Че всеки наблюдател, правилно да се каже, всеки часовник измерва отделно време. Ти имаш отделно време от моето. Когато аз тичам или карам колата, ти седиш на стола си у вас, моят часовник тиктака съвсем, съвсем, ама невъобразимо малко по-бавно от твоя. Тоест изглежда, че горе минава по-бързо времето, защото се случват много повече движения. Така ли? Не. То е много, много, много е неинтуитивно. Но всеки си има свое собствено време. Ага. Времето е свойство на пространството. Да. А не е нещо, което може да се... Не отвърга. Трябва наистина да започнеш да гледаш на времето като на свойство на пространството. И... Или се движиш през времето, или се движиш през пространството. И колкото по-бързо се движиш през пространството, спрямо друг наблюдател, вашите часовници се десинхронизират. Затова във Вселената не съществува нещо като едновременно. В нашия живот, в нашето ежедневие, термина едновременно значи нещо. Но когато започнеш да навлизаш в детайли, едновременно няма. Защото твоя часовник и моят часовник първо са десинхронизирани винаги, макар и невъобразимо малко. И второ, тъй като аз и ти действаме на база интерпретацията на мозъка ни посредством сетивата ни, на това, което сетивата ни получават, твоя часовник и моят часовник си комуникират с закъснение. Макар че то е невъобразимо малко закъснение. Тоест, от моя гледна точка, аз в момента те виждам по един начин, но аз те виждам по този начин съвсем малко назад в твоето време. Което означава, че нашето едновременно се засича някъде по средата между нас. Но няма как, защото часовниците ни са десинхронизирани. Много е. Човек, релативизма, релативистичните скорости са адски сложно за разбиране нещо. И аз не твърда, че го разбирам. Но съм се научил да си го обяснявам на мене си по някакъв начин. Добре, но да влезем в практическата част. Възможно ли е да отида в космоса, а аз да остана млад, а ти стар? Да. Както в Интерстелър. Точно, да. Интерстелър е 100% точен. От научна гледна точка. 100% точен. Добре, защо няма хора, които живеят на космоса? В космоса само за да си удължат живот? Защото първо скоростите, с които се движат, биха удължили живота им в течение на един живот с секунди, по-малко от минута.
смисъл, тъй като скоростта, с която се движи. Как те го усещат? Да. Ясно. Значи, много е грешно да се каже, че има скорост на светлината. Няма скорост на светлината, има скорост на последователност. Ясно. Тя е константна. Добре, а не можеш ли да засадиш царевица? Дай я сколко набързо до Марс, да се върнеш и тя да е пораснала. Значи, хипотетично, ако имаш космически кораб, който моментално може да ускори до 0.999999999% от скоростта на светлината, от гледна точка на наблюдателя на Земята, който има относително синхронизиран часовник с царевицата, и прекараш, направиш примерно няколко секунди с тази скорост и се върнеш, да. Царевицата ще е пораснала, всичките ти близки хора ще са умрели. Господ, че е пуснал тик спида нагоре. Точно, да. Това е инсейн. Ако близките ви ще измрат, значи царевицата не само ще е пораснала, тя ще е презряла. Да, защото реално, ако ти десинхронизираш часовниците толкова много, движейки се с толкова близка скорост от гледна точка на наблюдателя на Земята на скоростта на последователността, първо ще изглеждаш безкрайно разтеглен в пространството, mm-hmm. и сякаш от твоя гледна точка времето там ще тече супер бързо. Усещам как ако имаше просто един човек на Земята пръкнал след така, ще си ги прави тия работи. Ще си скача на рамо надясно. Това реално означава. Засаждаш тук нещо, засаждаш на Марс нещо и си джиткаш, докато те си растат. Това реално означава, че физически е възможно да направиш машина на времето, която те бута напред във времето, която те движи напред във времето. Ага. Обаче не можеш да направиш машина, която те връща назад във времето, защото това би означавало ти да се движиш със скорост по-висока от C. C е скоростта на светлината, която не е скоростта на светлината, е скоростта на последователността на действията в Вселената, която винаги е константна и затова се отбелязва с C. Тия работи по физика ли се учат? Не. Има ли предмет след седми клас, които се учат? Не. Астрономия? Не, това се учи теоретична физика. Астрономията към в университета, астрономията към кой... В училище тези теми може да се споменат, нали, като някакъв куриоз. Но това е зверски сложна материя. Това не е материя, която ти мога да разбереш, която аз мога да разбера, която чата мога да разбере. От моя гледна точка това е нещо недосегаемо, изключително любопитно. И тъй като аз имам афинитет към философията, поставя екзистенциални въпроси за моите разбирания. Точно това се замислих, че има супер много философски въпроси, които са излезнали с всичките тия открития. Да. И са се сцепили от теории. Да, така е. Какво ли не? Пресли, виж, NSS, NASA Challenge за заселване в космоса има бая яко BGL участие почти всяко издание. Spaceport е последния български проект. Супер, много се радвам. Трябва да се развива науката. Науката е котвата на човечеството. Инсейн. Квантовата механика, квантовата физика, там става. Мисъл, там всичко, което разбираш, всичко, което ти се струва интуитивно, престава да съществува. Там може да имаш частица, която се намира на две места едновременно. Вселената знае дали наблюдаваш даден експеримент или не го наблюдаваш и реагира по различен начин и дава различни резултати в зависимост от това дали го наблюдаваш, дали оставаш някакъв капан, който ще го наблюдава след време и ще каже резултата, след като резултата вече се е появил. Да, ти си ми разказал за това със светлинката. Да, с двете цепки. Да. Квантовата физика. Това вече са дата паковете. Имаш две частици, които са свързани и измерването на едната ти дава по-бързо от светлината информация за другата. Mm-hmm. Тоест, имаш двойка, която е синя и червена, ако провериш едната и тя е червена, другата е синя и ти знаеш, че е синя, колкото и далеч да е тя в пространството.